Гледате Събуди се. За тези от вас, които сега отварят очи, с Ники Василковски сме отново заедно, за да си поговорим за времето в Плевен. Защо в Плевен, ще ни кажеш ти? Може би защото Венци е там от предния разговор, но както и да е. Аз съм учил, доста време съм живял всъщност в Плевен и едно от най-хубавите места, на които съм бил в този район, е каньона Чернелка. Предстои да ви разкажа за него. Искам обаче да споделя едно преживяно там, така една случка. Първият път, когато се озовах там, всъщност вървиш в едно поле, Дунавската равнина. И изведнъж това поле виждаш един каньон, един невероятен оазис на красотата и на природата. Но предлагам да видим повече във видеото. Съвсем близо до Плевен, в сърцето на Дунавската равнина, тихо се провира река Чернелка. Варовиковите скали са прорязани под формата на 7 километров каньон, по чието протежение се ниже прохладна пътека с много кътчета, където човек може да намери тишина и спокойствие. Намираме на GPS-а село Горталово на 12 км от Плевен и потъваме в очарователната природа на каньон Чернелка. Вратата към този оазис е внушителен, разсечен на половина скален масив. Вярва се, че именно тук митичният герой крали Марко е посрещнал османския главорез Муса Кеседжия. Битката е продължила 3 дни и 3 нощи. След като арапина не успял да победи нашия юнак, той избягал. А крали Марко бил толкова ядосан, че буквално с сабете си разсякал скалите. Пътеката е без стръмни участъци, вие се от двете страни на реката по изградените повече от 15 дървени моста. Маршрутът е подходящ за леки семейни разходки. Любителите на историята и легендите няма да пропуснат една от пещерите тук. До Царева дупка е маркирана малка пътека в страни от основната. Скалната дупка е на височина 10 метра. Това нещо е изградено по този начин по нареждане на цар Иван Шишман, за да се използва като убежище и наблюдателница в борбата срещу турците за Кайлъшката крепост. Най-тясната си част каньонът е широк около 50-60 метра, но по течението на реката се разлива в по-широки пространства, обагрени в цветовете на сезона и с аромат на свежи цветя. По цялата пътека ни следва реката. Когато водата е по-буйна, някои от мостчетата могат да се окажат всъщност под вода. Пътеката свързва селата Горталово и Кратожаване. За спокойна разходка из каньона предвиждаме около 2 часа. Ако е валяло предния ден, има вероятност да е кално. Лятото е препоръчително да се пръснем с репелент срещу комари. При всички случаи обаче дълго ще помним този зелен резерват, стихия шум на река Чернелка, прохладата на горските пътеки и цветния килим на поляните.